Здравейте и добре дошли в новото видео на Supercharge. Току-що оставихме седалката на детето в колата на майка ми, където Анастасия ще бъде следващата седмица. А ние с Роси тръгваме на най-голямото пътешествие до сега. Колата е готова, качваме се и през нощта тръгваме. Часът е 3:30. Тръгваме в ранни зори и първото нещо, което ще направя, е да си променя името на пътуването, което вече ще се казва Euro Tesla Trip. И го ресетваме. Ето сега ще навигираме до Виена. Ето навигацията как изглежда. Имаме спиране в Алексинац. И в общи линии тръгваме. Ето е и Роси. Здравейте! Отиваме да си вземем по едно животоспасяващо кафе. По случайно спрях на ОМВ-то, което е на Сливница. Това е много интересно ОМВ за мен, защото от тук тръгна пътуването ми с мотора преди много години, с което с двама мои приятели станахме първите Iron Butt представители от България. Така че за мен това е специална ОМВ. То е специално, но е затворено. Явно... Казах ти да не спираме на ОМВ, казах. Да, не трябваше да е ОМВ. Добре, отиваме на следващия. Някакъв полицай ни светкаше с фенерче. Не знам какво означава това. След това спре някакъв тир с палка, но на нас ни мигаше с фенерче. И съответно аз го подминах като пътен знак, защото това, освен ако не съм муха, няма за какво да ме привлече това фенерче. Нямаше никаква логика, нещо мигаше с него, но както и да е. И си драго. Тук попаднахме на чисто нова настилка, която в Теслата я нямаше. Явно и в Google. Ето ни на границата с Сърбия. Току-що ни казаха, че нямали сме винетка, нещо не било разчело. Както и да е, имаме винетка, отиваме на границата, няма никой. На влизане в България опашката е малко по-дългичка, но вече официално сме в Сърбия. Юху! Интересен факт е, че на 82 км или общо 105 преди да стигнем, включи прекондишнинг. Доста забавно. Това е супер далече напред, но въпреки всичко, да, вече ме раутва без трафик дата. Е добре, в смисъл, каквото такова, важното е, че ме раутва. Батерията беше на 34 градуса в момента, но Теслата преценява, че трябва да я подгрява толкова много километри преди самия чарджер. Асфалтът е перфектен в Сърбия, за момента магистралата е страхотна и няма абсолютно никакъв трафик. Може би тръгването в 4 часа не е чак толкова лоша идея, ако пътувате до Виена. Ще видим как ще е нататък.
си спи на бекграунда. А ние сме вече, минахме Ниш. Тук можах да снимам, че батерията спря да се прекондишънва, но отново е започнала. Така че още малко и сме на суперчарджера. Тук имаше чарджер, имаше и написана, имаше табела, че може да заредите електрическа кола. Много готино. Сега ще проверим дали работи суперчарджер. Може да не работи. Магистралата до тук струва 590 динара, което честно казвам нямам никаква идея какво значи това в лева. Ще разбера после. Ето го помфам още най-вероятно ще трябва да минем. Защото, доколкото разбрах от Камен, ако гледаш, от тебе го разбрах, трябва да минем от другата страна на магистралата. Добре. Ето ги чарджерите. В далечината се виждат. И има и една Тесла даже на тях, която си зарежда кротко. Чакайте да видим сега работи ли този, който пише в апликацията, че не работи. Така, свързва се, цъка, че всичко личи, че работи една тройка, модел 30 с немски номер. Чакайте да видим. Комуникира. Зареждаме. Значи, апликацията дори и на Тесла понякога не познава. Ами даваше, че 1А и 1Б не работят като чарджери, но в момента си работят и зареждаме с 105 кВт. Дава ми, че имам 10 минути да зареждам за продължаване на трипа. Тук ми го дава, че ще стигна в Белград суперчарджера с минус 4%. За 10 минути предполагам, че ще качи поне 14-15%. Явно тя си остава горе-долу 10% буфер. Значи теоретично до Белград с най-малкия рейндж Теслата, моята, 60 кВт часовата батерия, на теория може да стигне, ако караш супер бавно, което няма как да стане. Така че нереалистично е, трябва да си спреш на този чарджер да зареждаш. Освен това сега е лято и е 17 градуса. Предполагам, че ако минаваш зимата, още по-имагинерен става този преход. И след това отиваме в Шегедре. Anyway, добре, продължаваме. 2 чарджинг стопа имаме в Унгария. Тюрюк, Балинд. Трябва да питам Викторе как се чете това. Тюрюк, Балинд. Отиваме да видим. Студено е 17 градуса. Ние идваме от 23-4 в София беше. Както и да е, чакайте да видим какво има в Босфорус хотел. Сигурно кафе. Вътре имаше бърз интернет, чисти туалетни. Много беше приятно, да. Само дето в 5 часа и половина сутринта кафето не работи. Бара. Не можахме да си направим кафе, но сега ще спреме някоя ОМВ и ще вземем кафе. Отсреща има Лукойл, обаче не мисля да спираме тук. Вече трябва да е готова колата. Да, казвам ми, че имам enough to continue the trip. Перфектна чарджинг локация, бих казал. Вече сме готови да тръгваме. Моля? Да, но то няма нужда тук. Тук няма нужда от Unlock Port Charge, защото е Тесла и тя си знае, когато натисне копчето, че изключва. Така че само при другите марки на зарядни има нужда да анлокваш. Хотелчето много чисто, много хубаво. Браво! Браво! Чок Гюзел. Чок Гюзел. Да, между другото всички говориха на турски вътре. Но то е нормално, в смисъл. Турците са основния, най-вероятно, клиент на този хотел. Гледайте каква красота. Мъглата е паднала над полето. Разкошно. Минахме през новата Путарина. Взехме си билетче на късмета и газ към Белград.
каза, че това били като двама влюбени. Сом казва Роси. Едно австрийско BMW кара с мене 20 км с 130. Иначе минахме една четвърт от пътуването, даже повече, вече 280 км са в историята. До момента доста приятно и лежерно пътуване. Почти няма трафик, от време на време има някой друг камион. Като цяло е доста приятно. Вече се съмна. Остават ни 100 км до следващия чарджер. И се надявам там да има някаква закуска или поне кафе. Не ми се спира на ОМВ. Ще видим. В най-лошия случай ще спреме на някой ОМВ след Белград, ако там няма нищо. Вече сме съвсем близко до Белград. Този път на 30 км се включи прекондишнинга. Доста по-късно от миналия път. Навън температурата е 20 градуса в момента. Роси е аут. На тази путарина оставихме 880 динара, значи още около 6-7 евро. После накрая на видеото ще направя една калкулация какво струва като такси, защото много хора питат, виждам в групата, колко са таксите, колко струва по пътя и така нататък. Ще направим една калкулация. Роси каза, че това не е за нея. Не. Иска си самолетчето. И леглото. И леглото. Ето отбивката към Транш 5. Между другото, навигацията ме кара към стария, но аз понеже съм хитрец, ще отида направо на Ава. Да видим какво ще стане тогава. Ава тогава се смешно. Ето я версията 3 на суперчарджерите, където ние сега ще се позиционираме на едно В, като едно Васко. Тук има само една кола за 8 чарджера. Не е зле като рейшио. Ето го, отзад има и KFC за Роси. Тук зареждаме с 152 кВт начална скорост и сега ще почне да пада, разбира се. Отсреща, ако виждат правилно очите ми, ето тук има Starbucks. Да е функционира. Не знам, има само един начин да разберем, като отидем да видим. Следващия ни лек е 240 км до Шегет и имаме граница, където може да има няколко часа дори опашка. Така че ще се презастраховам, а и тока е безплатен. Това пътуване до тук е спонсорирано от Елън Мъск, на който сме благодарни. До Шегет ще пътуваме без пари. Всъщност за 6 лева, защото толкова струва да си напълна батерията вкъщи на нощната лифа. Ево на братята сърби направили са Lidl, DM, Ava, 56 с различни магазина, спирки за автобуси, за коли, суперчарджери, ресторанчета, магазинчета, детски площадки. Бруто, браво! Радното време е от 9 до 9:30. Още една перфектна чарджинг локация. Дори успях да хвана Wi-Fi. Има Wi-Fi в целия парк, който е тук целия паркинг от Ava. Успях да свали нова карта. Сега това, което исках да видя е в частта за минаването на границата, ето тук. Не изглежда да има чак такова задръстване в интерес на истината. Но може би само като се приближим ще го разберем в детайл. Иначе ни предстоят още 240 км до Шегет.
И после минаваме през Будапеща и Виена. Това е чарджинг плана. Мисля си, че е супер. Безплатен ток, бейби. Драйв мод и газ. Благодарим на Ава за хубавата работа, която свърши. И за чудесния Wi-Fi. И за чудесния Wi-Fi, който ни помогна да си апдейтнем картата. Изминахме цели километър и половина, защото познайте на кой му се пишка. И трябва да вземем кафе и сандвич. Сега сутринта е значително по-добра. 5 минути, но 5 минути ценни. Кафе и туалетна. Разбира се, всичко това може да го направите на другата локация, където бяхме, но не в 7 сутринта в неделя. Там всичко беше затворено. Така че не е оптимално, ако искате да си вземете нещо за ядене или кафе, но Енвито е само километър надолу. Тук пак изпаднахме в такава ситуация, в която картата не знае очевидно за нова магистрала и се опита да ме прекара през Белград. Но добре, че видях знака, който си пишеше Будапеща и съответно си взех магистралата, не минах през града. Не знам защо така малумно се опитва да ме премаршрутира през някакви умрели места. Сега нещо доста тъпо, понеже тя смята, че в момента се движиме по някакъв стар път, който не е магистрала, ми дава старото ограничение, което е 60 и съответно не мога да си включа автопилота, което е доста нелепо, но това е. Има и миноси. Включваме се с апдейт на 500-ния километър, 502, ако трябва да сме точни. Средата на трипа е минат. Роси си намери леснината и си почиваме. Теслата върши основната работа и ни вози. Като цяло, тук имаше преди Нови Сад някакви по-сериозни колони с коли, но те бяха предимно сръбски. Бих казал, че за сега нещата върват доста добре. Стискаме палци сега на границата да не е наистина 2 часа чакане, както имаше на някакъв сайт. Един колега ми писа в месенджер, че утре ще пътува по същия маршрут и ме питаше как е границата с България и въобще как е пътя. За сега е доста приятен, честно казано. Тая граница ми е най-притеснено как ще бъде като натоварване. Надявам се да не е прекалено пълно с хора. Ето ни на 20 км от отбивката или на 32 от суперчарджера в Шегет. Минахме вече 590 км, почти 2/3 от пътуването е минато. Роси стана, наспали се. Добро утро! Да, понаспах се, благодаря ти. Хора, имаме късмет. Има буквално 10-15 коли. Вижте за какво става дума. Почти няма трафик. 9:53. Нека да видим колко време ще чакаме. Предполагам, че са около 10-15 коли на колонка. 1 hour later. Получи се много смешно, защото митническата инспекторка на границата ме спря. Минахме точно за час и малко, което е смешно, защото реално погледнато имаше по 10 коли на всяка граница. И това в Гърция минава за около 10-15 секунди на всяка кола, така че за 2 минути. Както и да е, тук стояхме 1 час. Но по-смешното беше митническата инспекторка ме спира на границата и казва: загасете мотора. Аз викам: аз нямам мотор. И тя: да, паркирайте. Викам: добре. И голям смях беше. Сега имаме 170 км до Будапеща и 14 км до суперчарджера. В момента съм на 27% и ще стигна на 25%.
Хубавото е, че колата още преди границата си намери интернет от унгарската клетка най-вероятно. И вече имаме и интернет, който е доста приятно. След 3,9 км завиваме надясно и отиваме към Шегет. Igen, természetesen. Ето ни на мястото на суперчарджера в Шегет. Доста отбивка от магистралата 10 на километра е, обаче като цяло много ненатоварено. Да ходим се да позанима нещо. До метро да спреме, викаш, да си малко купим домати, някакви разни. краставици. Може. Че във Виена нямат домати, те не знаят какво е домат. Тук от Унгария ще си купим хубави. Това си е унгарски. Унгарския домат, да. Това вече е първата локация, откакто сме тръгнали, на която всъщност ще плата нещо за зареждане на суперчарджерите на Тесла. Не знам каква им е тарифата в момента, не съм гледал въобще. Но така или иначе до тук сме без пари. Редно е да платиме някой лев на Илон, че ще вземе да фалира човек, както си купи Twitter. Пише, че има две. Разминахме се с една българска Тесла и с една чуждестранна. 4, 6. Тук има някаква унгарска мафия на Теслите. Ще видя на която няма значение на коя да се нареда. Чарджер е почти пълен, въпреки че има общо 8 колонки. Доста сериозно натоварване. Явно в Унгария Теслите си се карат. Хем не е безплатно, гледай какво нещо. Така пише, че трябва да заредим 33%. Ето го. Seamless Experience, както навсякъде. Да, приятели, тази е 150 кВт максимум и в момента зареждаме с 63 кВт, който никак не е оптимално. Още е, че почти всичките са заети. Скоро, надявам се това да не е така както тук, но това е първият чарджер в Унгария. И вече нататък предполагам, че ще е по-добре. Заредихме до 89%, защото седнахме с Роси да ядеме. Като видяхме, че сме на бавната скорост, така или иначе вече накрая се бяха изчистили местата и съответно щях да зареждам с по-висока скорост, но когато дойдохме беше доста натоварен суперчарджера. Използвахме и обядвахме в молчето, което отстрани, беше супер приятно, имаше доста неща. И сега продължаваме нататъка. Следващата спирка, суперчарджера в Будапеща. Между другото, доста странно, въпреки че си апдейтвах кредитната карта в апликацията и в акаунта ми, старата се опитаха да я чарджат и съответно получих SMS, че аксеса ми към суперчарджери нетворка е спрян, докато не си изчиста плащането. И всъщност те имат и новата ми карта, но трябваше ръчно да избера, да го имате предвид, ръчно да избереш другата карта и да си направиш плащането. И сега като я погледнах в акаунта, старата, която беше изтекла, вече няма в акаунта ми, не съм я изтрил аз. Тоест не съм много сигурен точно какво стана, но се надявам това да не означава, че на следващото място ще трябва да звъня в съпорта на Тесла. Защото мисля си, че вече след като няма грешна карта, би трябвало да чарджи правилната. Ще видим как ще стане. Тук заредих за 6000 форинта, което е някъде около 15 евро. За 30 кинта заредихме и сега отиваме към Будапеща. Дава, че в Будапеща суперчарджера ще стигнем с 55% батерия. Сега ще видя точно на кой ме праща, защото ако пак ме праща на някакъв 150-ка, ръчно ще отида на друг. Стига да не е голямо отклонение, но аз като гледам тук те са един след друг, така че да мина малко на автоматично каране и ще си караме с 130, колкото си е ограничението. Между другото, пишете в коментарите дали искате да направя една промяна. Сега на това пътуване се замислих, че аз лично не мога да карам с 120. Съгласен съм, нали, има моменти, на които просто човек трябва да намали, защото е гаден асфалта, нали, това е в третия свят, Сърбия и България. Сега в Унгария и нататък вече се съмнявам да има такива участъци, но
При нас си е така, трябва да си намали човек скоростта. Но ми пишете в коментарите, ако смятате, че трябва да направя моя тест, който така или иначе си правя по моя си начин, да го направя с друга скорост, с 140, което е максимално позволената на нашата магистрала. Сега, не ми се влиза в спорове, това е реална скорост ли е за нашите пътища, че някои хора предпочитат да карат по-бавно, аз съм съгласен, обаче тук въпросът е за хората, които искат да си карат на ограничението, не отгоре, не е 150, не е 160, колкото е ограничението. Защото сега, примерно, в Сърбия и в Унгария аз си карам на ограничението 130. Да, може би е малко икономична колата, обаче, честно казвам, аз сега като гледам в Будапеща има 17 колонки, на другото има 7 и от другата страна на града още 6. Тоест, тук чарджинга в белия свят, от Унгария нататък, вече не би трябвало да е проблем. И тогава тези икономии, нали, за да минеш малко повече километри, малко ми се обезмислят. Така че аз лично мисля ще послушам хората, ако даже мисля да пусна един пол по-късно, днеска в Facebook, който вероятно ще бъде няколко дни преди да излезе видеото, но ще послушам хората какво мислят, защото за мен в България, ние си купуваме колата за България, като си купим електрическа кола, може би има повече смисъл да се прави с максималната скорост, която е разрешена и законна по магистралата, като естествено ще намалявам, където има някакви дупки и вълнообразен асфалт, където ще се пребие човек с 140. Караме към Будапеща да видим как ще е в техните суперчарджери. Виждам, че този път ме навигира към 250 кВт, което значи, че ще сме на версия 3. Приятели, бях направил един сериозен пропуск, а именно да си купа винетка за Унгария, защото аз си живея във времето, в което си спомням, имам някакви спомени, че в Унгария се плащаше на путарина, както е в Сърбия. Обаче се оказва, че тук си е с винетки и добре, че гледам, че карам 30, 40, 50 км по магистралата, 60, 100. Няма путарина, няма къде да плащам. И сега притесних, така както се казва. И добре, че имаме чичко Google, Роси погледна и се оказа, че тук си има винетка за седмица, която струва колосалните 5500 форинта. Така че, ако пътувате насам, още на Шегет, взимайте винетка или преди това, още ако има някъде бензиностанция. Аз не гледах за това, защото си мислех, живея си в свят, в който си мислех, че се плаща като в Сърбия. Полезна информация, знаете ли, че рубриката. Ето ни към суперчарджера в покрайнините на Будапеща. Това е на така наречения ринг. Не знам дали така се казва в Будапеща, но няма значение. Тук сме на известно разстояние от центъра, на нещо като околовръстно, и после излизаме обратно по същия път на магистралата. Тук сега ни предлага 15-минутно зареждане. Сега ще видим колко ще зареждаме в действителност. 7 минути до продължаване на пътуването. Така че то ми какво ни дава? 6, до 55% иска да... Да, даже в момента ми каза, че ще стигна на 0% в Виена. Като аз съм му задал суперчарджера в Виена, който е в навлизане. За да мога да зареда. Да, този човек е отворил отпред двигателя, сигурно има някакви проблеми. Той е френска регистрация. Трябва да ходя да видя дали няма нужда от масло. Зареждаме с 145 кВт начална скорост. Естествено ще слезе надолу, но това е доста приятна скорост. Както виждате, на този чарджер има 20 колонки и в момента има 4 коли, една от които съм аз. Доста приятно. Ето така, ако беше навсякъде и в София особено. Ето го на 65% ми казва, че вече имам достатъчно, за да продължа пътуването. И при това положение ми дава да стигна във Виена с 7%. Но аз ще зареда до 80% в такъв случай, за да имам буфер.
И като стигна във Виена, отново ще зареда до горе, за да не го мисля утре, като тръгваме на път към Чехия. Така че това е хубав съвет, винаги като пътувате на дълъг път, когато пристигнете в дестинацията си, преди да се настаните в хотела, ако е възможно, или там веднага след това, отидете, заредете колата до горе, защото първо батерията ви ще се подгрее, ще бъде загряла и ще стане много по-бързо, отколкото ако го оставите на следващата сутрин, когато колата е студена. Това важи двойно повече, ако пътувате през зимата. Рубриката знаете ли че? Тръгваме на 90%. После ще видя точно колко минути от него, ама някъде около 15 минути, 20 съм чакал. Няма и толкова. Доста бързичко зареди. Да видим останалия път до Виена. Мернах на камерата бит и питам Тесла какво е това. Тесла не знае, но може пък да е фабрика на Build Your Dreams, кой знае. Хората правят ремонт сега в върха на сезона. Браво! Много добре. Като цяло няма километър задръстване нагоре. Igen. Висим в поредно задръстване на магистралата в Унгария. Този път не съм сигурен каква е причината, но едва се влачиме. Не изглежда да има ремонт, може би някой е катастрофирал. Сега ще разберем, но това страшно много изнервя пътуването. За съжаление не мога да го планираш. Понякога си става на големия път. Интересното е, че до момента сме минали 890 км, 870 почти км и сме изхарчили 137 кВт за това, или горе-долу 16 кВт часа за 100 км, което е добър разход, имайки преди, че сме нон-стоп на климатик и си карах предимно 130 и в Унгария, и в Сърбия. Тук някакви явно са се блъснали и заради тях е цялата тая какафония на магистралата. 4 км задръстване заради двама глупаци, които са се блъснали. И като гледам добре 4 глупаци. И като гледам нито една от колите им не е и отраскана, братче. Преместете ги колите в аварийната, па се разправите. Тук ще ни пере дъжд, по всичко личи. Нещата напред изглеждат доста облачни. Приближаваме границата с Австрия, иначе остават 78 км до суперчарджера в Виена. Току-що минахме 12-тия час от тръгването горе-долу, от които де-факто един цял час загубихме на границата чакане, след което 2 пъти или 3 пъти бяхме в задръстване в Унгария, което също загубихме някакво време. Реално погледнато, доста дълго пътуване си стана и остават още 50 минути чисто каране. Едно от големите преимущества на Шенген е начина, по който минаваме границата. Сега между Унгария и Австрия минахме границата с 40-50 км в час. Една какичка с автомат ни гледаше внимателно. И това беше минаването на граница. Наистина уникално, без да се занимава с гледания на паспорти, кой си, къде си. След като си минал до тук, вече си в Шенген. Дай Боже, след Нова година така да бъде и пътуването до Гърция. Мене най-много ме касае това. Пристигнахме в Виена на суперчарджера. Първо тук идваме, сега си назначиме
къде точно е хотела. Пътуването отне общо 14 часа, защото включваме 1 час за часова разлика. И като цяло, като изключиме висенето в трафика, който беше брутален около Будапеща и 1 час на границата ненужен, като влизахме в Унгария, пътя беше супер приятен. Зарежданията въобще не сме ги усетили толкова. Да. Самите зареждания бяха окей. Проблема беше другите неща. Сега си пускам колата, защото съм взел място. Стигнахме на 20% горе-долу, което означава, че сега ще заредиме тук догоре. Може би до към 90 ще зареда, за да не стоиме прекалено дълго и утре като тръгнем на път вече си планираме за Прага как ще пътуваме. Ето хора, в момента зареждаме на 38, което е най-скъпото. 38 евроцента. Това са 74 стотинки. По-евтино отколкото в София. Бруто. Това е хора. Зареждаме сега и после отиваме да видим къде ни е хотела. Ще се включим оттам. Ще видим къде ще ядем. Трябва да изберем място. Ще се разходим из центъра. Трябва да се разходим из центъра и така. Ето как изглежда стаята, която букнахме. Тук е с някаква отворена баня. И след това работно място. И най-високата точка е леглото. Нямаме гледка. Но е доста яко и е с такива копчета от едно време. Намираме се точно на Пратера и съответно до нас са всички тези атракции. Има влакче. Сега ще видим на какво ще се пуснем. Има и виенско колело. Не може да не се качиме на най-високото колело в момента и да видим как. Малко ме страх! Ето е Роси, която искаше да се вози на най-тежкото колело. Искаше да се вози на онова, ако го виждате в далечината, което прилича на някакъв чук, който се върти брутално навсякъде. Обаче Роси се навика на виенското колело. Но Роси не е много спокойно и на виенското колело. Гледайте каква красота отзад. Разкошно, разкошно. И хубаво, и в колелото е красота, няма спор. Важно е да се отбележи, че целта на това пътуване е да се пробват различни бири и да отидем на най-добрите места в света, или поне в Европа за бира. На някои от тях не мога да обиколиме всичките, но попаднахме на вълшебно местенце, съвсем близко до хотела ни. Сега ще пиеме тяхна бира, която се казва Марауер. Марауер. Мисля, че е Марауер. Марауер. От 1495 година. Роси си поръчва виенски шницел, а на мене сервитьорът, който е тежка категория, като мене, препоръча нещо друго, ще видите след малко. Тази седмица предстоят много такива пиенета на бира и ще видите какви бири ще ви покажа. Това е целта на цялото пътуване, всъщност не е толкова каране. Но здраво. Мадафака. Разкошна бира. Жестока е. Само за да си представите колко е голямо това. Това ми е цялата ръка. И едва го покривам до половината. Огромно парче. Данки се. Майко. Това е нечовешко количество месо. Хора, това е най-бруталните ребра, които някога съм видял. А месото е... Месото е... Нямам думи.
Приятели, надявам се нашето видео да ви е харесало. Това е първата част от него. Предстоят още 2 поне нататъка, така че не забравяйте да се абонирате и да гледате следващите. А ние сме тук пред бъдещото работно място на Роси, Виенската щатсопера. Красота, красота!